Здравейте на всички! Днес ще ви покажа моята стая, но първо ще започваме от тоалетката ми с гриндер. Това е моето огледало, само да го отворя. Вижте колко е чисто, не е пипано с ръце. Това е за косата. Да. Това е спирала. Тук червилата и спиралите. Това е парфюм. Червило, 3 парфюма от токчета. Тези си приличат, само че разликата е, че този е по-голям от този и има малко повече парфюм от този. А този е така. Този с този са наравно. Това е парфюм Луна. Това е парфюм. Това е също парфюм. Ето така изглежда. Tom Ford е марката му. Това е парфюм. Това е Tico. Това е крем за лице, да я объркам се. Това е също за лице. Това е парфюмче. Това е крем за ръце, но вече няма вътре. Това е снимката на майка ми и нейната майка. Това е моята майка, а това е майката на майка ми. Така, това е, вижте какво е това. Така, това е пудра. Това е руж за бузи. Ето това е сенки. Това е руж. Това е палитра с сенки. А това е ангелче. Ето го, слагам го тук на пудрата. Това е спирала. Руж за бузи. Това е също за бузи, сенки. Това все още не разбрах какво е май сенки. Това е Tico пак. Това е руж май. Да, това е сенки. Показала ли съм го? Да. Това е сенки, руж. Това е палитра с сенки. Това е... да се сетя малко, да. Руж. Това е парфюмче за врата. Това е четка за бузите, където, например, ако вземем ружа и е така на бузите. Това е червило и остава за 2 дена. Това същото е това червило. Също е за 2 дена да остане. Това червило оглемява устните. И също така и това червило оглемява устните. Така, опа, да не паднат червилото задно. Това е червило пак. Не. Падна. А това е парфюмче за врата. Това е пак за врата. Това е пак за врата. Това е за врата. Това е червило, четка. Пак като тази. Червило, фондютен. Така, кремче за ръце или за лице става, да. Това е същият крем за лице и за ръце. Това е фондютен. А това е нещо спрея на майка ми. Не знам за какво е този спрей. Това е такова фондютен. Това е парфюм.
И тук това е пръчка, това е четка за руж, така както обясних и така нататък. А това е за мигли, където да си изправя миглите, но е без спиралата от това черното. Ето, имам още такива. И ето, това ми е подарък от баба. А това е ангелче. Сега ще покажа леглото. Това е моето легло. Аз спя тук. Ето. Тези са ми двата чаршафа. Един е сив, другия е жълт. Ето, така. А това ми беше леглото от преди, където спах с майка ми и баща ми, като бях още бебе, ама много малка. Сега ще покажа, тук са всички книги на баща ми. Така, това е гардеробът ми. Ето го. Тук няма да отварям, защото е книги за книги. А тук е, когато бях малка, можете да видите, че в шафи има там. И чао! Надявам се да ви е харесала моята стая. Лайкнете, абонирайте се за мене с камбанката. И чао!